така се работи всичко на ръка. Два пъти се пече, веднъж на 800 градуса заедно с шарките. След това се потапя в глазура и още веднъж се пече на 1200. Глазурата е както на порцелана, затова може да се използва в микровълнова форма. Мялна машина в обикновена форма и така. Благодаря за презентацията. Надявам се, че беше интересно. Определено. Работим заедно. Да.